Здравейте! Ще ви представя схема за синтеза на тироидни хормони. Първо, нека да започнем от клетката на щитовидната жлеза, тиреоцита, в която се извършват тези процеси. Отляво да приемем, че е кръвта, а отдясно, това е апикалната част на тиреоцита, е лумена на фоликула, на фоликулите. И така, на базалната повърхност на тиреоцита се намира един транспортьор, който се нарича натриево-йоден симпортер, НИС. Този натриево-йоден симпортер работи като транспортира йода благодарение на градиента на натрия. Има доста такива случаи в клетката, използвайки градиента на натрия да се транспортира нещо. Така че йода влиза, оттам преминава транзит през цялата клетка и с помощта на един белтък, наречен пендрин, на апикалната повърхност, йода излиза на повърхността, на апикалната част на клетката в посока лумен. В същото време, в гранулираният ендоплазмен ретикулум, така, става производство на един белтък, който се нарича тиреоглобулин. Той се секретира също в лумена. Тиреоглобулина е един белтък, който е богат изключително много на тирозилови остатъци. Да довършим обаче йода, за да може йода да бъде годен за йодинирането на тирозина, той трябва да премине през един ензим, който се нарича тироид пероксидаза. Този ензим работи с водороден пероксид и превръща йода в атомен йод, който е готов да се използва за йодиниране. Тиреоглобулинът казахме, че е богат на изключително много тирозилови остатъци. Тирозин, още тирозин, много тирозилови остатъци. След като вече бъде готов йода да започне процеса на йодиниране, той се закрепва за тирозина и се получава моноиод тирозин. След което се закрепват два йода, получава се дииод тирозин. След формирането им започва следващ процес, който се нарича конюгиране, т.е. единият моноиод тирозин се свързва с един дииод тирозин и се получава трииод тирозин. В следващият момент става комбиниране на два дииод тирозина. Един ди с още един ди. Така се формира тетрайод тирозил. По този начин в лумена на фоликула се намира така наречения колоид, който е пълен с йодиниран тиреоглобулин. Това все още не са хормони на щитовидната жлеза, това са още склад. Този склад очаква стимул, активиране от страна на тироид стимулиращия хормон. ТСХ, който се отделя от хипофизата, активира всички тези етапи, които видяхме до тук. Включително транспорта, включително тироид пероксидазата, включително йодинирането и конюгирането. И още един процес активира тироид стимулиращия хормон. Това е фагоцитирането на колоида, защото апикалната повърхност на тиреоцита има способността да издаде псевдопод, да обхване мехурче и да го вгради в себе си, чрез ендоцитоза. Така по този начин, вътре в лизозомите се извършва отцепване на тирозиловите, йодинираните тирозилови остатъци и вече формиране на целият хормон. По този начин вътре в лизозомите се формират 100% от Т4 и само 10% от Т3. Къде са останалите проценти от Т3? Останалите проценти се формират в периферните тъкани чрез дейодиназа. 5' е ензима, който отцепва йод на 5' позиция от Т4, за да се формира Т3. Така, тези хормони постъпват
секретират се в кръвта и отиват вече към периферните тъкани, за да се получи главният активния хормон, който е Т3. Представих ви схема за синтеза на тироидни хормони.